Праведното потомство се гради, когато има праведни родители. Праведни родители. И затова пейгамберът салаллаху алейхи ва саллям казва, на когото Аллах субхану ва та'аля е дал, е дарил праведна съпруга, той е изпълнил половината от религията си. Нека да се страхува от Аллах в другата половина. Затова казахме, праведната съпруга е най-големият дар от Аллах след имана. И праведният съпруг за жената е най-големият дар след вярата в Аллах. Защото няма по-голям дар от това ти да познаваш Аллах субхану ва та'аля, да има иман в твоето сърце. Няма по-голям дар от това нещо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين أما بعد Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Възхвалата е за Аллах субхану ва та'аля, който ни напъти, който ни е отредил безброй блага. Възхвалата и благодарността са за Аллах субхану ва та'аля, който ни стори да бъдем от умета на последният пейгамбер Мухаммед салаллаху алейхи ва саллям. И салату салам за нашият пейгамбер Мухаммед салаллаху алейхи ва саллям, за неговото семейство, за неговите сподвижници и всички негови последователи до съдния ден. Амин. Скъпи братя и сестри мусулмани, моля Аллах субхану ва та'аля най-напред това прекарано време тук в джамията да ни го приеме като ибадет. И иншалла това прекарано време тук в джамията, ние в съдния ден да го намериме в книгите с добрите дела. Амин. Скъпи братя и сестри мусулмани, днес с позволението на Аллах знаеме и знаете, темата ще е за никаха или женитбата. Аллах субхану ва та'аля е отредил безброй блага на човек. В аят Аллах ни е казал, че дори да се опитаме да изброим благата на Аллах, ще успеем ли? Няма да успеем. Аллах ни е известил в Коран и Керим, ако седнем с вас да изчисляваме, да изброяваме от сега до не знам кога, няма да можем да ги изборим, защото има толкова много ниамети, които Аллах ни е дал, че дори ние не можем да се сетиме, че ги има. Дори не знаем за тяхното съществуване. А и не ни е работата да ги броим, а работата е да благодарим. Затова, алхамдулилlah, благодарим на Аллах за всеки един ниамет, който имаме. И един от тези ниамети, от тези дарове, които Аллах ни е дал или е позволил, това е кое? Женитбата. Алхамдулилlah. Аллах е позволил женитбата и е забранил, сторил харам, прелюбодеянието. Ако човек, било то мъж или жена, иска да задоволи нуждите си, Аллах е сложил ред, по който това да се случи. Има никах, има свидетели, има условия, има мехир, спазваш тези условия, сключваш никах, оттам насетне жената е позволена за мъжа, мъжа е позволен за жената. Думата никах или женитба, какво означава? Значение на думата женитба, оттам ще започнем. Женитба, това е сключване на брачен съюз, който позволява на мъжа да изпитва удоволствие от жената, без да има нормативни пречки за този акт, и обратното. И на жената да се възползва от мъжа. Мъжа може да се възползва от жената, жената може да се възползва от мъжа. Тогава, когато има кога? Има никах. Ако няма никах, това е Аллах Та'аля го е сторил харам, забранено за мусулманите. Той по принцип прелюбодеянието
във всяка една религия не е одобрено. А какво остава за мусулманите? Ако има никах, мъжът става хелал за жената. Ако има никах, жената става хелал за мъжа. Мисля, че от това по-ясно не може да бъде. Какво е женитбата? Женитбата фарс ли е, сунет ли е, мекрух ли е, харам ли е, какво е? Фарс. Така, учените са разгледали този въпрос много подробно. Ако трябва да кажем, има за хора женитбата, било то мъж или жена, тя е фарс. За някой е фарс. За някой е суннет. За някой е харам. Да, за някой е харам. И така нататък. Но ние няма да влизаме в тази толкова подробно. Ако някой се интересува по-подробно, има една книга на български език преведена, Фъкъх Саид Мутлу. Там има засегнати са някои точки. Може да влезе и да провери. Отделно има на български език и други книги в Фъкъх. Има една, главният мифтия беше писал наскоро, мисля, че миналата година излезна. Как се казваше? Няма да се сета за заглавието на книгата. Там е обяснено надълго и на широко за женитбата, за никаха, за развода, за търговията и много други неща. Но, на първо място, трябва да знаем, женитбата е суннет, ако трябва да обобщим. Женитбата е суннет. Женитбата е суннет. Път, който пратника салалаху алейхи ва салям е извървял. Женитбата е суннет не само от пратника салалаху алейхи ва салям, тя е суннет на всички пейгамбери. Ако вземем живота на пейгамберите, няма да намерим пейгамбер, който да не е бил семен. Да не е имал жена, да не е имал деца. Поне не ни е известено за такъв пейгамбер. И от тук ние може да кажем, че женитбата е суннет не само на нашия пейгамбер, салалаху алейхи ва салям, а на всички пейгамбери. От първия пейгамбер до последния Мухаммед, салалаху алейхи ва салям. Така, откъде научаваме това нещо? Има една случка по времето на пейгамбера, салалаху алейхи ва салям. Една случка по времето на пейгамбера, салалаху алейхи ва салям. Отиват трима души, трима човека. При една от съпругите на пратника, салалаху алейхи ва салям, и започват да разпитват за пейгамбера, салалаху алейхи ва салям. Бисмилlah. Питат какъв е бил пратника, салалаху алейхи ва салям, неговия ахлак, неговия морал, неговия ибадет, разпитват за неговия живот. И когато научават или получават отговор на техните въпроси, стигат до едно заключение. Тези трима души. Когато се разделят, тръгват си вече, получили са отговор на техните въпроси и си казват, почват да си говорят, казват, той е пейгамбер, салалаху алейхи ва салям. Неговите грехове са опростени. Аллах му е опростил всичко и е пейгамбер. Това означава, че ние трябва да правим много повече от това, което той е правил. И казват, един я взема решение, казва, аз ще говея всеки ден. Няма да пропускам ден, в който да не говея. Другия казва, аз ще кланям всяка нощ без да спа през нощта. От момента, в който се стъмне до сабах, никакъв сън, само намаз. Третия казва, аз само ще се отдам само на ибадет и няма да имам семейство, няма да се женя. Да може да не ми пречи нито жената, нито децата да му отклонят от ибадета. И си дават такова обещание един на друг. Това нещо, тяхното обещание стига до ушите на пратника, салалаху алейхи ва салям. Той чува това нещо. И един ден, така, както сме събрани днес ние, пейгамбера, салалаху алейхи ва салям, от минбера, споменава тези трима човека. И казва, аз съм пейгамбер. И има дни, в които говея, има дни, в които не говея.
Това е суннета на пратника салалаху алейхи ва салям. Пътят на пейгамбера алейхи ва салям. Аз съм пейгамбер, има дни, в които говея, има дни, в които не говея. Има дни, в които или има нощи, или част от нощта, в която спа, част от нощта кланям. Не кланям цяла нощ. Има момент от нощта спа, другия момент аз ставам за намаз. И казва, аз съм пейгамбер и имам съпруга. Деца, имам съпруги, семейство. И казва, който се отклони от моя суннет, фамен рагиба ан суннати, фалейса мини. Който се отклони от моя суннет, от моя път, не е от мен. Което означава, че човек, било то мъж или жена, е длъжен да следва мусулманите. Длъжни сме да следваме пейгамбера салалаху алейхи ва салям. Аллах та'аля в Коран Керим го е нарекал усватул хасане, най-добрият пример за нас. Няма по-добър пример за нас. След като той е пример за нас и той е имал семейство, желателно ние да последваме този пример. Така, женитбата е суннет. Но, аз ще се върна пак на това, което казах, за някой може да е фарс, за друг може да е харам. Но няма да влизаме в тази тема. А като цяло женитбата е суннет. Сега като казваме суннет, не означава, що е суннет, аз така може да си карам. Не, напротив. Суннет, но път, който пейгамбера салалаху алейхи ва салям е извървял. И ние искаме да сме като него. Сега искаме дженет, не искаме да приличаме на пейгамбера алейхи ва салям. Нали? Той е показал пътя, по който ние да спечелиме дженет. Нали? Той е пътеводителя или той ни е начертал пътя, по който ние да вървиме към дженнета. Така че женитбата е едно от, как да кажа, ще го кажа направо, най-важните неща в живота на мусулманина. Едно от най-важните. И спокойно можем да кажем, че най-големият дар, който човек може да получи, най-големият нямет, който един човек може да получи след имана, това е праведната съпруга. Или пък за жените, праведен съпруг. Това е най-големият дар след вярата, след имана. На човека, който може да получи. Но, иншалла, ще се върнем на това нещо малко по-късно в нашата лекция. Така, сега тук идва въпрос, ама защо? Съжаля, аз може би не искам. Проблеми с жената, после проблеми с децата. Не ми трябва. На мен така си ми е добре, работя си, изкарам си пари, харча си, хода където си искам, не се съобразявам с никой. Казва, живот си живея. И сега казва, питаш, няма ли да се ожени? Малко да поживеем тогава. Ама на грешен път. На грешен път. И когато човек се задуми, както се казва, нали, при нас, знаете ли какво се случва? Казват, да го бях направил по-рано. Колко много съм изтървал. Това го осъзнава, когато го направи. Когато го отлага, той, не знам, днес младежите си мислят, че семейството е нещо старомодно, напротив. Няма нещо по-хубаво от семейството. Аллах Та'аля в Коран Керим, вижте какво казва. Къде беше този аят? Ал-малу вал-банун зинатул хаяти дуния. Богатствата и децата са украсата на земния живот. Най-хубавото нещо, което можеш да притежаваш на тази дуня, като нямет, е човек да е заможен и да има деца. Това красят или това радва неговото око. И ние го виждаме. Когато човек няма пари, желая да има пари. Когато човек се здобие с деца, желая да има. И когато се здобие с деца, разбира какво е да имаш семейство. Разбира сладостта на земния живот. Така, защо да се женя? Или каква е целта на женитбата? Някой задава ли си този въпрос? Защо? Тук от младежите казаха, че има много. Има ли? Защо? Аз ще питам, защо все още чакат? Така. Не можа да чуя. Но много ползи можем да намериме. Аз съм извадил само няколко
със сигурност не съм извадил всички, но съм се спрял на... Или според мен тези са важни, основни, така да кажа. Но със сигурност има още. Защо да сключа никах? Защо да се оженя? Защо ми трябва съпруга? Защо ми трябва съпруг за жените? Сега да си опитаме да отговорим на този въпрос. Първото нещо, което съм извадил аз като отговор, защо? Защото това е естественият начин за продължаване на човешкия род. Това е естественият начин. Няма друг начин да продължи човешкият род днес. Така ли е? Няма. Няма. Това не става. Това не става. Това, което Аллах е заложил, колкото изкуствено да опитваме, не става. Не става. Единственият начин да продължи човешкият род е семейството. Ако няма семейство, ако няма брак, ако няма никах, става като в Европа. 0 деца и 3 кучета. Не знам, смешно, но е плачевно. Вижте в Европа застаряващо население. Европа умира. Няма ли деца? Няма ли младежи? Умира. Вижте, вие селата, които ние познаваме тук, там където няма раждаемост, какво става със селото? Погива. Това е достатъчна причина ние да сключиме или да търсиме начин да се оженим, да се задумим. Ще използвам думата задумим, за да може и жените и мъжете да ме разбират правилно. Като каза оженим, означава само за мъжете. Не, и за мъжете, и за жените. Да сключим семейство, да сключим брак. Няма друг начин. Това е естественият начин за продължаване на човешкият род. Няма ли никах, няма ли семейства, няма деца, човешкият род няма как да продължи. Каза Аллах Субхану ва Тааля в Коран Керим: فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ. И да погледне човека от какво бе сътворен. خُلِقَ مِنْ مَاءٍ دَافِقٍ. Бе сътворен от изтласкваща се вода. يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ, която излиза измежду гръбнака и ребрата. От какво беше сътворен човек? От какво е сътворен човека? Една капка. Друг аят Аллах Та'аля казва: وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى. И той, Аллах Субхану ва Тааля, създава двойките, мъжкото и женското, мин нутфатин идha тумна, от капка сперма, която се изхвърля в утробата. Това е, Аллах ни е показал начин, естественият начин за продължаване на човешкият род. Естественият начин. И най-добрият, и няма по-добър начин от това нещо. Първото, ние да разберем, че това е семейството или хората, човешкият род, за да продължи, трябва да има семейство. Това е на първо място. Вижте какво казва Аллах Субхану ва Тааля в друг аят. وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفِيدَ. Аллах Субхану ва Тааля, Аллах ви отреди съпруги от самите вас и ви отреди от съпругите ви деца и внуци и ви дава препитание от благата. Аллах ви отреди съпруги от самите вас и ви отреди от съпругите ви деца и внуци и ви дава препитание от благата. Има още много аети, които можем да цитираме тук. Но мисля, че тези аети са достатъчни да разберем, че това няма друг начин, по който да продължи поколението на хората. Няма друг начин. Сега опитват се с някакви други неща, но това, което Аллах е направил, вярвайте, няма по-добро от него. Няма по-добро от него. Така че, защо да сключа брак? За да продължи да съществува човешкият род. Първи отговор.
Има и други, не са само това. Защо да се задумя? Втори отговор, защото това те предпазва от забранени връзки. Друга причина. За да не попаднеш във връзки, които са забранени. Или с една дума, за да няма прелюбодеяние. Казахме, Аллах е позволил никаха и е забранил кое? Зината, прелюбодеянието. За да не изпаднеш в прелюбодеяние, трябва да има никах. Защо да се сключва семейство, брак? За да се предпазя от забранени връзки. Така, Пейгамбера салалаху алейхи ва саллям в един от своите хадиси е казал следното. Хадисът се предава от Абдуллах ибн Месуд. Предава думите на пратника салалаху алейхи ва саллям, който е казал: младежи, който от вас може, нека да се ожени. Обръща се към младежите. Ей, младежи, който от вас има възможност да се ожени, нека да го направи. Тук става въпрос и за мъжете, и за жените. Който от вас има възможност да се ожени, нека да не го отлага. Женитбата е най-доброто средство за възпиране на очите, на погледа и опазване на целомъдрието. Който от вас има възможност да се ожени, нека да го направи, защото това е най-добрият начин човек да си предпази погледа и да си предпази целомъдрието. Т.е. да не попадне в връзка, която е забранена. Да не попадне в прелюбодеяние. Защото прелюбодеянието е път, по който шейтана иска, особено младите хора, да тръгнат. И много често тук младежите попадат в копката на шейтана. После идва съжаление, разкаяние, но е късно. Вижте, скъпи братя и сестри мюсюлмани, предава се за един младеж една случка. Този младеж сам си разказва какво се е случило с него. Казва, защо, вижте, Пейгамбер алейхи салам казва, най-добрият начин за предпазване на погледа и на целомъдрието е женитбата. Ако ти го отлагаш, човека има чувства, има нужда, има желание, има страст. Тази страст, ако не бъде вкарана в пътя, който Аллах е начертал, тя ще тръгне по пътя, който шейтана иска. Няма друг начин. Защото човека не е робот да го програмираш и да си каже не. Колко и да си издръжлив, идва един момент, може да се подхлъзнеш. И ние го виждаме. За огромно съжаление. Десетки младежи тръгнаха по този път. Този младеж казва, един ден стоя и си пия кафето. Къде? Матрицата. Не е в матрицата. Така, на друго място е. Казва, стоя, седнал съм и е така на масата и си пия кафе. И казва, по едно време влезна едно много красиво момиче. Казва, и наистина аз много ми хареса. И тя влиза и той започва, нашия приятел, погледа след нея. И започва, казва, започнах да я гледам. И тя ме видя. И тя ми отвърна със същото. Ето как става всичко. От един поглед. И тя ме погледна. И казва, на мен много ми хареса. И казва, наистина аз не бях виждал толкова красиво момиче. Изпих си кафето. Нали, тя си тръгна. Излезе. И аз тръгнах след нея. Вижте, забележете как прави всичко стъпка по стъпка. Една грешка води до втора, до трета, до четвърта, и идва един момент, в който няма връщане. Затова още Аллах Таля е казал за погледа в Коран и Керим да го пазим. Защото всичко, погледа е стрела, отровна стрела от стрелите на шейтана, да знаете. И с един поглед човек може да си докара много бели после на главата, ако не успее да го контролира. И този младеж, за огромно съжаление, прави това нещо. Казва всичко с един поглед. Аз се погледнах и тя ме погледна.
Казва, тя си тръгне, аз тръгнах след нея. Последвах я. И казва, тя ме забеляза. И нито той се възпира от нещо, нито тя. И казва, тя ме забеляза. И аз видях, че тя ме видя и не казва нищо. И по-надолу тя се спря, извади едно листче и ми даде нейния телефонен номер. И аз си тръгнах, казва, прибрах се, ама най-щастливия. От мен по-щастлив човек нямаше на дунята. Успях да й взема номера. Мина 1-2 дена, той отвътре. Да не може да седи. И казва, аз реших и звъннах. Звънна, тя пазява, че вдигнала. Стъпка по стъпка. Едно по едно. Жена няма да ти каже, отиди и да спиш с тая жена. Никога. Или пък на жената обратното. Отиди пред тая жена или ти отиди пред този мъж. Не. Едно по едно. Шейтана така ще ти стори, пътя така ще ти го разкраси, че ти дори няма да усетиш как си стигнал в другия край на селото. Няма да се усетиш. И казва, аз звъннах, тя вдигна, заговорихме се, беше много красива. Заговорихме се, започнаме да прекарваме на телефона часове. Да се виждаме, да си говориме. И аз разбрах, че тя е така, малко по-възрастна от мен, така ще кажа. Което малко ме натъжи, но пък за сметка на това казва, по-възрастна, пък е много красива. Няма да ми попречи. Казва, годините не са проблем за мен. И беше, казва, и богата. Имаше доста пари. И казва, какво по-хубаво от красива и богата жена. И какво като е по-възрастна от мен. И човека, или този младеж, това момче, започна да има чувства. Едно по едно. И казва един ден, тя ми казва, предложи ми да работя за нея. Тя имаше бизнес, имаше пари, имаше работа. И аз още какво ми пречи? Ще работя за нея, ще изкарам и аз пари, красива жена, хубава жена. И един ден тя ми изпрати в друг град или друга държава, не знам точно, да кажем извън страната. Изпрати ме за някаква среща, да се срещна с някакви хора. Аз отидах, беше ми купила билети, резервирала беше хотел, всичко. Отидах, настаних се в хотела и малко след като се настаних, потропа се на вратата, отворих и гледам това момиче. Вместо да изпрати някой каза, че ще изпрати някой да ме посрещне, тя беше дошла лично. И казва, в този момент прекарахме няколко дни в хотела и между нас се случи това, което се случва между един мъж и една жена. Казва, границата вече нямаше граници. Ако до този момент е имал някаква граница, казва, от този момент ние прекрачихме всички граници. Той, когато шейтаната води, много човек не му мисли, за голямо съжаление. И казва, ние започнахме вече да се виждаме, да излизаме, да си говорим. Как да кажем? Гаджета? Хайде, така да кажем. Или приятели. Казва един ден, малко или няколко известно време след тази случка в хотела, аз пътувам с моя брат и той катастрофирахме. На мен ми нямаше нищо, обаче моя брат беше в тежко положение, в болницата го откарахме и имаше спешна нужда от кръв. И кой казва, аз нямаше ми нищо, отидах, дадах кръв, обаче дойдаха и ми казаха, търси някой друг, твоята кръв не става. Минах там 1-2 дена и каза, моя брат почина, умря. Не можаха да го спасят. Аллах Таля го прибра. И на мене в този момент аз се сетих за това, което ми казах, за какво моята кръв не може да изплата. Той ми е брат. И отидах при лекарите и казах,
Каква е причината, поради която вие не искате да използвате моята кръв? И казва, виж, твоята кръв не става, защото тя е заразена с спин. Или как беше другото? Хив. С хив. Казва, твоята кръв е заразена с хив. И казва, аз, както казваме ние, като гръм от ясно небе, или имаше един друг израз, попарен от слона. Казва, аз не знаех къде се намирам, как е възможно, нямаше ми нищо. И няма на кой да сподели, на най-близкия човек. Най-близкият човек беше с него кой? Неговата приятелка. И казва, аз натъжен, казва, сълзите ми се стичат, изплашен. И извъня, обажда ми се. И казва, аз по телефона плача и започна да споделям, виж, това се случи с мен и моята кръв е заразена. И казва, аз споделям това нещо и тя започна да ми се смее. И казва, какво го правиш? Какво ти става? Аз ти споделям това, ти се смееш. И казва, и аз съм заразена. Преди няколко години един младеж, той направи същото с мен. И аз нямах нищо. Обаче този младеж постъпи по същия начин. И каза, аз от този момент си обещах, че ще заразя колкото се може повече младежи. Тя живела само с една единствена цел. Да може да зарази колкото се може повече младежи. И младежи има същите. Днес. Така е. Когато следваш пътя на шейтана, няма какво друго да стане. Няма какво друго да се случи. Аллах Таля ни е предупредил в Коран Керим. Аллах Таля ни е казва, я ейюхаллазина амену, ей вие, които вярвате, които имате иман, о вярващи, ла таттаби'у хутуати шейтан. Не дей да следвате стъпките на шейтана. Всичко тръгна от един поглед. Стъпка по стъпка, едно по едно. И шейтанът те откара там, откъдето няма връщане. Ла таттаби'у хутуати шейтан. Не дей да следвате стъпките на шейтана. وَمَنْ يَتَّبِعْ خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ فَإِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. А който следва стъпките на шейтана, на него шейтанът му повелява покварата и отреченото. Шейтанът не иска ти да успееш в този живот. Шейтанът иска да те забучи в кълта, че да не мога да излезеш никога. Ако ти не се осъзнаеш и се поддадеш на страстта и шейтана в този момент ти разкрасява, опасността е голяма. Този младеж започна да съжалява късно, много късно. Не дей да следвате стъпките на шейтана. Друг аят, Аллах Таля какво ни е казал? وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا. Не приближавайте прелюбодеянието. Не се приближавайте към прелюбодеянието. إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. Наистина прелюбодеянието е нещо мръсно. Мръсотия. وَسَاءَ سَبِيلًا. И лош път. Прелюбодеянието е мръсотия и лош път. И забележете, Аллах казва, не се приближавай. Всичко откъде започна? От един поглед. Аллах Таля казва да погледа да го. Кажи на вярващите мъже и на вярващите жени да свеждат погледа си и да пазят целомъдрието си. Ама ти, когато Коран Керим тук стои, без да го отваряме, без да го четем, хванаме прах на рафта, не е влезнал в употреба в нашия живот, следваме страстите, следваме нашепванията на шейтана, следваме душата, която иска само леснотия. Аллах Таля знае човека. Аллах е този, който ни е сътворил. Аллах ни познава, знае ни от какво има нужда, знае ни от какво трябва да се пазим, знае от кое Аллах Таля да ни предпази и да ни позволи. Затова Аллах е сложил граници в Коран Керим, за да може ти да вървиш по този път. А когато ние ги прекрачваме всеки ден и постоянно,
И после търсиме щастие, търсиме спокойствие, търсиме удовлетворение, търсиме задоволство, търсиме берекет, а то няма, защото нашия живот не е така, както трябва да е. Или нашия живот е много далече от пътя, който Аллах иска. И ето семейството е за това. Да може човек, когато има страст, има желание, Аллах е позволил. Аллах знае това нещо. И обаче е сложил път, по който да вървиш. И ти, следвайки този път, наистина ще се предпазиш и ще успееш да намериш удовлетворение и щастие. Което пък е следващото нещо, заради което ние да се задумим. Защо? Третото, първото беше, да ви изпитам, да не заспите. Кое беше първото? Така, да продължиме рода на човека. Второто, да се предпазим от забранени връзки. Трето, кое е трето? Не съм го казал. Така, да намериш спокойствие, любов и милост. Това е наистина един велик нямет, който Аллах ни е дал. Дали го осъзнаваме, не знам. Но е велик нямет съпругата. И обратното. Съпругът за жената. С любов, спокойствие и милост. Ще започнем още от първият пейгамбер Адем алейхи селам. Аллах Таля го сътвори в дженнета. В дженнета има какво? Всичко. Всичко. В дженнета имаше всичко. Адем алейхи селам се казва в предание, че не беше така да кажем щастлив. Или чувстваше тъга. Имаше едно нещо, което му липсваше. Кое беше то? Преди Аллах Таля още да сътвори неговата съпруга. И Аллах сътвори за него нашата майка Хава алейха селам. Или Адем алейхи селам успя да намери истинското щастие, спокойствие, милост тогава, когато Аллах сътвори за него съпругата. Това го разбирате и в обратния ред. За жената по същия начин. Спокойствието е нейният съпруг. Тя някой може да не се съгласи с мен, но може да спориме защо, когато има семейство, той не е щастлив вътре в семейството. Причините са много, но не е в семейството. Причините не е нито в жената, причините са други. Не че семейството е проблем, а самите хора си създават проблеми. Но това може би е тема за друга лекция. Защо да сключвам никах? За да намеря спокойствие, любов и милост. Така беше с Адем алейхи селам. Ако вземем този пример, това разбираме. Джебел Рахме на Арафат, кой е бил на хачи на умра? Тук има ли? Ако някой не е бил, със сигурност е виждал хаджите, когато по време на хачи събират на един хълм. Тая снимка със сигурност всичко сме я виждали. И знаем. Този хълм се нарича Джебел Рахме. Или хълмът на милостта. На милостта, рахмет. Защо? Когато Аллах Таля изпрати или за това, че Адем алейхиссалам и Хава нарушиха една от заповедите на Аллах, беше им забранено едно дърво. И те се докоснаха до него, ядаха, Аллах опрости им греха, но ги изпрати тук на земята. Да живеят до съдния ден. И така ние хората сме тук. Така. Обаче, когато ги изпрати, Аллах ги раздели. Хава беше в покрайните на Мека. Нещо на Мека, което ние познаваме. Предание се казва, че Адем алейхиссалам бил изпратен в днешна Индия, мисля, че. Но това, което е важно да знаем, че те бяха разделени. И момента, в който те се събраха, беше точно на това място. Хълмът на милостта. Затова Аллах се смили над тях и им позволи да се съберат. И от тях вече на земята тръгна потомството. Хората. Така, вижте какво казва Аллах субхану ва та'аля в Коран Керим. Един аят, който е достатъчен да разберем, че наистина това е велик нямет. Праведната жена и праведния съпруг.
وَمِنْ آيَاتِهِ. На бланките на никаха, където сключваме, има точно този аят. И не е случайен. Велик аят. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. И от неговите знамения, от знаменията на Аллах Субхана ва Та'аля, е, че сътвори за вас съпруги от самите вас. Вижте, в Коран Керим, погледнете, Аллах Та'аля за много неща ги нарича знамения на Аллах. Т.е. знамения, които доказват за величието и съществуването на Аллах. За силата на Аллах Субхана ва Та'аля. Аллах Та'аля казва за моретата, за планините, за океаните, за звездите, слънцето, луната, всичко това е знамения. Велики знамения от знаменията на Аллах. И Аллах Та'аля казва, че жената е едно подобно знамение. Едно велико знамение, което доказва величието на Аллах, милостта на Аллах. Мъжът може да погледне съпругата си и в нея да намери величието на Аллах Субхана ва Та'аля. Ако я гледа с такъв поглед, няма да има къвга. Ако я гледа с друг поглед, че има много къвги. За голямо съжаление. Гледаме на жените и жените гледат на мъжете от грешната страна. Когато мислиш само да задоволиш страстта си, да има храна да се не ядеш, няма да стане. Няма да стане. Тя е знамение от знаменията на Аллах. И от неговите знамения е, че сътвори съпруги за вас от самите вас. Какво означава от самите вас? Еднакви са, те са като нас. Не е мелайке, тя е човек от плът, от кръв. Като нас, същата е, с чувства. От самите вас. Защо? Литескуну илейха. Литескуну илейха. Да намерите спокойствие при тях. За да намерите спокойствие при тях. Един мъж и една жена няма да намерят истинско спокойствие, ако са разделени. Няма да намерят. Повярвайте, истинското спокойствие за мъжа и за жената е в къщи, когато са заедно. Човек сам няма да е щастлив, да знаете. Човек сам няма да почувства истинско щастие, истинско спокойствие тук на дунята. Литескуну илейха. Да намерите спокойствие при тях. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ. И стори помежду ви. مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Любов и милост. И стори между вас любов и милост. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. В това има знамения за хора мислещи. Този аят или това знамение ще го разберат само мислещите хора. Аз пак ще се върна на думите, ако само мислиме да си задоволиме страстите, да се нахраним, да се наядем, прибираш се вечерта, ако няма храна, дигаш един скандал, няма да намериш спокойствие. И обратното. Ако ти гледаш на жената като рубина в къщи, да ти готви, да ти чисти, да ти пере, не че не трябва да ги прави тези неща. Не. Но не е това. Спокойствие. Литескуну илейха. Да намерите спокойствие при тях. Да намерите спокойствие при тях. Истории помежду ви любов и милост. И в това има знамения за хора мислещи. Ако си използваме акъл, Аллах, ще стигнем до това нещо. Ако не го използваме инстинктите като животните, няма да достигнем до тези неща. Няма да достигнем до тези неща. Ако трябва да дадем един пример, вижте. Пейгамбера саллаллаху алейхи ва саллям, коя неговата съпруга, първата съпруга, коя е? Така. Какво знаем за нея? 15 години по-голяма от Много по-важни неща има от това. Но е правилно, алхамдулилlah. Когато пейгамбера саллаллаху, какво означава да имаш праведна съпруга? Когато пейгамбер алейхи салам имаше най-големи трудности в Мека.
Огромни трудности. Той, салалаху алейхи ва салям, и всички вярващи ги бойкотираха в една долина. Бойкот. Днес, което ние трябва да направим с стоките на Израел, ние не го правим. Казваш, иде да купуваш стоките. Ма те са хубави. Хубави са. Ама, виж какво става в Палестина, в Газа. Еврейски стоки не купувай. Край. Ама нашите мусулмани не го разберат. Иди виж арабите какво правят. Какво арабите? Ние в нашите домове какво правим? За какво трябва да идем до Саудитска Арабия? Ние в нашите домове влизат ли еврейски стоки? Няма да споменам имената. Ако влизат, огромен проблем. Но да се върнем. Направиха бойкот на мусулманите. Изолираха ги. 3 години. Не търгуват с тях. Не купуват от тях. Не продават. Глад. Глад. Разбирате ли какво е това? Никой не иска да ти продаде нищо. Никой не иска да ти купи стоката. Тогава една от богатите жени в Мекка, която беше Хатиджа, радиаллаху анха, съпруга на пейгамбера, салаллаху алейхи ва салям, тя каквото имаше това, го изхарчи всичко в помощ на мусулманите. Всичко изхарчи. И вижте, да не й предлагат едно предложение. Казват, виж, ти си богата жена, заможна си, умна си, имаш разум. Казва, откажи се от тях, от Мухамед, салаллаху алейхи ва салям, ембаргото, което има, ние ще го спрем и ти си възвърнеш всичко, което си загубила. Тя казва едно много важно нещо. От глад да умра, няма да се откаже от Мухамед, салаллаху алейхи ва салям. Това е праведната жена. Това вече да имаш спокойствие и милост, там ще намериш. Ако погледнем живота на Хатиджа, радиаллаху анха, ще останем, не знам, изненадани, толкова изненадани, че не мога да го обясня. Тя може спокойно да кажем, е направила дела, които днес ние мъжете няма да направим. Хатиджа, радиаллаху анха, праведна съпруга. И затова пейгамбера, салаллаху алейхи ва салям, когато Аллах го натовари с задачата, вахи, или чакай, един друг въпрос ще питам. Когато някаква... то пък вие повече не сте семейни. Пак не става. Добре, хайде само семейните да отговарят. Ако имаш някаква такова... някаква хубава новина, с кой ще я споделиш най-напред? Аз се съмнявам. Ако видя това някой да го направи, ще го поздравя. Дано, иншалла, надявам се да е така. Аз ще кажа, ако споделя с жената, това означава, че ти наистина намериш спокойствие, топлина и любов в дома. Ако споделяш първо с приятелите, огромен проблем. Може би проблема да е при жената, може проблема да е при мъжа. Трябва да седне да се види. Защо? Защото пейгамбера, салаллаху алейхи ва салям, когато Аллах го изпрати, вижте, това е велика задача. Избра го за пейгамбер и той отиде с кой сподели най-напред? С Хатиджа. И тя какво направи? Защото пейгамбера, салаллаху алейхи ва салям, казват в предание, по 6 месеца моменти е изкарвал горе в планината. В Нур. Планината Нур, пещерата Хира. И тя му е носила храна там. И когато идва изплашен, мелайкето Джибрил алейхиссалам дошъл при него и той е изплашен и изподеля какво се е случило, тя какво каза? Като ходиш по тия хълмове и планини, то е нормално да ти се случи това нещо. Като няма вкъщи по 6 месеца, това ще се случи. Не, напротив. Напротив, нищо не му каза, забележи, нито една дума, нито една. Да го пита защо, какво, как, както нас ни разпитват, все едно сме в данс. Така, алхамдулилlah. Не му каза нищо. Той каза пейгамбера, салаллаху алейхи ва салям, зави ме. Тя взе една завивка и го зави. И го остави. Без да му каже нито една дума. И когато той се успокои, сподели с нея. И тя какво каза? Не се притеснявай. Аллах няма да те изостави. Подкрепата идва на момента. Това е праведно семейство. Праведен съпруг, праведна съпруга. Аллах таля да удари на всички мусулмани праведни съпруги, на всички мусулманки праведни съпрузи. Амин. Така, любов и милост.
Това беше спокойствие. Това беше третото. И четвърто, което ще е последно. Казваме последно, но не, че не е важно. Може би това е най-важното. Това е най-важното. Защо да се задумя? За да запазя религията си. За да запазя религията си, вярата си, имана. Защото семейството, съпругата или пък съпругът, човек в семейство ще се запази имана, ще се запази вярата. Ще започнем с един пример само. Пейгамберът салаллаху алейхи ва саллям казва в хадис عن Анас ибн Малик. Хадис е предаден Анас ибн Малик радиаллаху ан. Казва пратеника салаллаху алейхи ва саллям: "Иза тазавваджа ал-абд фақад истакмала нисфу дини." Когато един раб се ожени, валено и за мъжете и за жените, фақад истакмала нисфу дини, той е изпълнил половината от религията си. Ако трябва да дадем един пример, представи си един кръг, целият кръг е да го разделим на две. Или целият кръг е религията и го разделяме на две. 50% кое? Женитбата. 50% от религията е кое? Женитбата. Това е достатъчна причина за всеки един да сключи никах по най-бързо възможния начин. По най-бързо възможния начин. Човек може да иска, понякога няма възможност. Ние казахме за някой е фарс, за някой е суннет, за някой е харам. Когато дойде удобния момент, направи го. А когато дойде удобния момент, човек много добре усеща и разбира. Кога е удобният момент? Понякога ние този момент знаеме, че е дошъл, обаче има време. Поживей си още малко. Когато един раб на Аллах се задуми или се ожени, е изпълнил половината от религията си. Ако искаш твоята религия да е на 100%, трябва да имаш семейство. Иначе ще е 50%. Всичко друго в религията е 50%. 50% е женитбата. Така че, може да си много стриктен, много изпълнителен, но 50% остават неизпълнени. Неизпълнени. Затова това е достатъчен мотив човек да започне и да работи в този въпрос. Да търси правилната съпруга. Понякога Аллах Таля може да не ти е отредил на тебе. Възможно ли? Напълно възможно е, но ти си направил всичко необходимо и се уповаваш на Аллах. Защото ние правим причините, а резултата е от Аллах. Ти направи причините, които си иска от теб и чакай, уповавай се на Аллах. Дуа. Не дей да забравяш дуата. Дуата. Аз ще споделя с един приятел, няма да казвам откъде. Той беше така доста напреднала възраст. Неговата съпруга е от 1000 километри. От друга държава. Ще кажем от арабските страни. Дойде тук, в неговото село, за 2 месеца през лятото и се ожениха. Ако искаш и правиш дуа и се уповаваш на Аллах, Аллах ще ти я докара, ако трябва, от другия край на света. Но да го искаш. А ако си иншалла, само с иншалла и нищо не предприемаш, няма да стане. Направи, което си иска от тебе и се уповавай на Аллах субхана ва та'аля. И никога не забравяй дуата. Иза тазавваджа ал-абд, когато един раб на Аллах се ожени, той е изпълнил половината от религията си. Фаляттақилла фи нисфил бар, и да се страхува от Аллах в другата половина. В другата половина. И да се страхува от Аллах в другата половина. Един въпрос тук изниква.
Ако не мога да се оженя, какво да правя? Ако не мога да се оженя, какво да правя? Ще се върнем на хадиса, който прочетах още в самото начало. Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям, къде отиде? Ето го. Пейгамбера салаллаху алейхи ва салям казва: ей младежи, който от вас може, нека да се ожени. Женитбата е най-доброто средство за възпиране на очите и опазване на целомъдрието. А който не може, нека да говее. Говеенето възпира половите желания. Ако човек все още не успява да намери, нека да се старае повече или по-често да говее през дните. Защото това възпира желанието или страстта на човек. Страстта на човек. Скъпи братя и сестри мюсюлмани, един последен хадис, с който ще свършим нашата лекция. Аз започнах с това нещо. Наистина, праведната съпруга, праведният съпруг са един велик дар от Аллах субхана та'аля. Нямет. Затова правете дуа Аллах та'аля да ви отреди праведни съпруги или съпрузи. И правете дуа вашите дъщери и вашите синове да се здобият с такава половинка, така ще кажа. Днес, много интересно, защо родителите не са, да знам, да подтикват децата си да търсят праведен съпруг или праведна съпруга. Вижте, сахабите са го правили това нещо. Бащата е отговорен, намери хубава девойка за твоя син, праведна жена за твоя син, или за твоята дъщеря, праведен съпруг. Сахабите са го правили. Не е срамно. Знаеш, че еди къде си има праведен младеж. Нищо не пречи на бащата да отиде да говори с родителите на това момиче. Или пък обратното. Имаш праведна девойка, която вече е достигнала за зрялост, за женитба. Постарай се да я насочиш да намери праведен младеж. И това не е срамно, напротив. Това е одобрено нещо. Родителите да искат да задумат децата си с младежи или девойки, които са праведни, страхуват се от Аллах. Това е голям нямет. Сахабите това нещо са го правили. Правили са го това нещо. Омар радиаллаху ан го е правил със собствената си дъщеря. Омар радиаллаху ан е търсил съпруг за своята дъщеря. Отивал е при Абу Бакър. Предлагал на Абу Бакър да се ожени за дъщеря му. Тоест, това нещо го е имало. Абу Бакър, Омар радиаллаху ан е този, който жени сина си. Сигурен съм, че се сещате за случката с млякото. Дето беше халиф, беше забранил, Омар радиаллаху ан беше забранил, халиф, да сипват мляко, да сипват вода в млякото. Продаваш, той тежи повече, като му сипеш вода от ряката, много има. Тежи повече. Да, но това е харам, измама. И той го беше забранил. И вечерта Омар обикаля Медина, улиците на Медина, спира се до един дом. Тогава нямаше изолация като сега навсякъде. Стокопакет, троен, четворен, петорен, нищо не му чуеш. Всичко се чуваше. И знаеме, старите къщи, кирпичените ги знаем. Помниме ги. По-възрастните пък ги знаят още по-добре от нас. Спира и чува разговор между момиче и майка й. И майката тръгва да слага вода в млякото. И дъщерята казва: майко, какво правиш? Не може да сипваме вода в млякото. Нали халифа е забранил? Тя каза: да, ама той е халифа, сега спи. Няма да ни чуе, няма да ни види, да, ама той е отвънка.
И тя казва, добре, халифа спи, няма да ни чуе, няма да ни види. Аллах къде е? Девойка, която имаше иман. На сутринта Омар радиаллаху ан, когато се събужда, казва на сина си, отивай да я потърсиш за съпруга. Така е. Отивай да я потърсиш за съпруга, защото беше намерил в нея страхът от Аллах. Това е наша отговорност на родителите. Знаеш, че еди къде си има праведен младеж или праведна девойка. Отиди я потърси за твоя син или за твоята дъщеря. В това няма нищо срамно. Това е одобрено. Напротив, това показва, че ти си загрижен за семейството, за поколението след теб. Ама днес не го правят. Днес ние сме възприели нещо, нормалните неща ние ги приемаме за нещо ненормално. Старомодни, устарели, не знам какво. А тези, които не са нормални, ние ги приемаме, че са най-нормалното нещо на тая дуня. Не е нормално да се запознаеш с момичето в дискотеката. И изобщо не е нормално. И двамата пияни. И после, защо няма праведни деца? Той няма какво друго да има. Защо няма разбирателство? Защо? Тоест, връзката е започнала от харам. Още по начин, който праведното потомство се гради, когато има праведни родители. Праведни родители. И затова пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям казва: "Мен разакаху Аллаху имраатан салихатун, фақад а'ана ала шатри дини, фалyattaki фи шатри al-бaqи." На когото Аллах субхану ва тааля е дарил праведна съпруга, той е изпълнил половината от религията си. Нека да се страхува от Аллах в другата половина. Затова казахме, праведната съпруга е най-големият дар от Аллах след имана. И праведният съпруг за жената е най-големият дар след вярата в Аллах. Защото няма по-голям дар от това ти да познаваш Аллах субхану ва тааля. Да има иман в твоето сърце. Няма по-голям дар от това нещо. Ако трябва да ги подредим, имана е най-големият дар, който човек може да има. След това праведна съпруга или праведен съпруг за жените. Затова надявам се младежите тук днес да си са отговорили на някои въпроси, които са имали в главата. Защо? Защо да се оженя? Защото наистина ще намериш щастието и спокойствието. Това не означава, че няма да има проблеми в живота. Напротив, проблеми винаги ще има. И с съпруга, и без съпруга проблеми ще има. Изпитанията Аллах Таля ги дава постоянно и на всеки. Лияблувакум айюкум ахсану амаля. Аллах иска да ни изпита кой от нас има по-хубави дела. Ще ни изпитва с жените, ще ни изпитва с децата, жените ще ги изпитва с мъжете. Ако погледнем в Коран и Керим, Аллах Таля ни е дал примери. Много. Много. Нух алейхи салам беше изпитан с сина си. Нух алейхи салам беше изпитан с съпругата си. Неговата съпруга и неговия син не повярваха в Аллах. И Аллах ги унищожи. Лут алейхи салам беше изпитан с съпругата си. Асие, жената на фараона, беше изпитана с мъжа си. Фараона, най-големия кафирин съществувал на дунята, е фараона. Днес Натаняху е същия като него. В неговата съпруга, в съпругата на фараона, последва Муса алейхи салам и беше убита от фараона. Тя беше изпитана с съпруга си. Ибрахим алейхи салам беше изпитан с баща си. Така че семейството винаги ще има изпитания. И без семейство, и с семейство изпитания ще има. Но когато имаш семейство, имаш при кой отидеш и да споделиш. Когато имаш съпруга, имаш деца, имаш опора, имаш на кой да споделиш. Най-малко рамо, на което да се опреш. Иначе си сам. А както казва един, истинското щастие е тогава, когато човек успее да намери другата половина от своя живот. А другата половина е другия пол. Моля се на Аллах субхану ва тааля да ни даде праведни съпруги.
Моля се на Аллах Субхану ва Тааля на мусулманките да даде праведни съпрузи. Моля се на Аллах Субхану ва Тааля да ни отреди праведни деца и да ни събере с нашите семейства в дженнета Ал-Фирдаус. Амин. Валхамдулиллахи Раббил Аламин. Al-Fatiha.